Здравейте! Сега ще ви покажа рецепта за риба с шамфастък и с горчица. Бързо, лесно, вкусно. Останете с мен! Аз използвах филе от пастърва, обелих си малко шамфастък, след това го блендирах. Рибката я сложих в тавичка с хартия за печене и напръсках с зехтин. Поръсих с малко сол. Още като подправка добавих черен и бял пипер. И намазах с горчица. Разнесох хубаво с лъжица. И след това поръсих обилно с шамфастъка. Печем на 200 градуса за 15 минути. Декорирах го с жълто киви и къдрав магданоз. Да ви е сладко!